Здравейте, приятели! Казвам се Георги Кръстев и ще ви покажа как правя своя монтаж за слайдер. За целта ми трябва термосваем шлаух, кръгла сачма, 2 микровирбела, парче флуорокарбон и няколко инструмента. Взимаме термосваемия шлаух и го нагряваме с запалка. После охващаме и разтегляме. Трябва ни да се получи една тръбичка около 7 до 10 см, възможно най-твърда. Изчакваме да изстини, за да не изгуби своята форма. Мисля, че вече е добре. И изрязваме такова парче, каквото ни трябва. Вземаме парче флуорокарбон, около 70-80 см, може до метър, и връзваме микровирбел. Притягаме добре и отрязваме излишния край. Да приемем, че това е нашия край на основното ни влакно. Прекарваме си една перличка, която служи да не минава плувката през стоп възела. После прекарваме нашата плувка и връзваме микровирбела с основното влакно. Лично аз препоръчвам за риболов на слайдер дебелината на основното влакно да бъде 19-20, не е по-тънко. Излязваме излишния край. Така, сега взимаме нашата тръбичка и я прекарваме от свободния край на флуорокарбона. Изтегляме и покриваме целия микровирбел с шлауха, включително и горния възел. Взимаме нашата сцепена сачма и защипваме самият микровирбел. Каква е целта на този микровирбел? Целта не е да се върти. Целта е да съединява двете влакна и като защипим нашата сачма, или всъщност нашето основно утежнение е това, да стане по-устойчиво при замятания, да няма местения нагоре-надолу, да може да се ловим спокойно. На другия край, на свободен край, завързваме втория микровирбел, който всъщност вече си играе своята роля и се върти по време на риболов, да не ни се пресуква влакното. Към него съответно закачаме повода. Поводите за слайдер аз препоръчвам да бъдат 20-25, максимум 30 см. И към това влакно започваме да се редим нужните вече сачми, за да си утежним правилно плувката. Използвам сачми от 6, 4 номер, 2 номер, като поставям сачмите непосредствено над микровирбела. И на 30 см по-нагоре останалия брой сачми. Получава се ето това.
При летеж самата плувка е над уловото, а самите дропери са в страни, заради тази тръбичка. Когато преводним плувката, те не се оплитат по нея. Това е за моя монтаж на слайдер.